Здравейте, приятели! Целта на това видео е да ви запозная днес с едно растение и една билка, по-скоро билка, която се нарича царицата на билките. Вероятно се досещате, че става въпрос за алоe вера. Вероятно всички сте чували за алоe вера. Някои от вас ще кажат, разбира се, аз отглеждам алоe вера в градината си, аз имам в къщи, в саксия си отглеждам. Да, прави сте, наистина, в света съществуват около 400 вида алоe вера. Но само 4 стават за лечебни цели. Едно от тях е Барбаденсис милър. Какво представлява Барбаденсис милър? Алоe Барбаденсис милър е с дълги месести листа и се отглежда главно в плантации на Мексико и Южна Америка. Какво е интересното за растението алоe вера, т.е. за царицата на билките? Малко повече информация, може би не сте чували, но царицата на билките алоe вера съдържа около над 200 или над 200 хранителни съставки, полезни за човешкият организъм. Съдържат се също така 7 от 8-те незаменими аминокиселини. Каква е още уникалността на алоe вера като растение? Уникалността също се крие в това, че може да проникне през всички 7 слоя на кожата, докато медикаментите и всички останали билки и растения по земното кълбо могат да достигнат само до 3-я слой. Това прави кожата да се възстановява много по-бързо и по-лесно от различни видове нарушения. Днес, тук чрез това видео, искам да ви покажа алоe вера, гел за пиене, с който могат да се редуцират до минимум здравословни проблеми. Партнирам си с немска компания, която произвежда най-доброто алоe вера гел за пиене в целият свят. Как разбрах, че е най-доброто ли? Не го казвам само аз, нито пък хората в екипа ми, които го ползват. Освен тях, разбира се, го казва и още една странична сертифицирана компания, която е най-строгата сертифицирана компания в целия свят и името е Фрезениус. Фрезениус е сертифицирана компания, която защитава само 30 продукта в целия свят, от които нашата компания, с която си партнирам, има 3. Едното от тях е алоe вера гел за пиене. Каква е целта на алоe вера гел за пиене, влизайки в човешкият организъм? Целта на алоe вера, приемайки го в организма, е да изчисти организма ти от всякакви вредни токсини, патогени, натрупани шлаки и лош холестерол, дори очиства организма до клетъчно ниво. Затова е толкова полезно алоe вера, приемайки го, да се очисти организма от ненужните неща, които задръстват организма и по този начин се образува лош холестерол. Лош метаболизъм. Какво ще рече бавен метаболизъм? От едната страна стоят капилярите, от другата страна са клетките, а по средата имаме междуклетъчно пространство, което се замърсява. Замърсява се от лошата некачествена храна, която в момента се предлага в магазинните мрежи. Било то салами, месо, сирена, кашкавали и ред други продукти. Това замърсяване
от храната влиза в нашия организъм и постепенно и бавно с времето се натрупва в междуклетъчното пространство. С течение на времето това междуклетъчно пространство се замърсява, става мътно, гъсто, дори в последствие с годините става и лепкаво и твърдо. Когато това междуклетъчно пространство е твърдо, капилярите не могат да пробият през междуклетъчното пространство да стигнат до клетката. Клетката се изражда, страда от недохранване и по този начин се появяват болестите като инсулт, инфаркт, рак, диабет и ред други неприятни заболявания, на които България по принцип е на първо место в Европа по тези заболявания. Затова е толкова важно алоe вера гел за пиене да се пие в настояще време. Защото храната ни не е с такова качество, с което е била преди 20, 30, 40 и 50 години. Освен това, стреса се завиши вследствие на напрегнатия живот, технологиите, забързания начин на живот, многото коли в градовете. Това също създава стрес. Искаме ли, не искаме, в мозъка се създава стрес и този стрес оказва влияние върху всички органи и системи. Когато алоe вера гел за пиене влезе в нашия организъм, действа в организма ни като в оркестър, върху всички органи и всички системи. След като започнем да приемаме алоe вера гел за пиене, бавно и постепенно това междуклетъчно пространство започва лека по лека да се изчиства, докато в един момент отново стане бистро и чисто. След като стане бистро и чисто, капилярите спокойно преминават през междуклетъчното пространство, за да нахранят клетката. Клетката е също очистена, нахранена и оттам се получава редуциране на много заболявания. До минимум. По този начин хората получават много по-добри кръвни резултати преди и след приема на алоe вера. Моят съвет е за всеки, който реши да ползва нашето алоe вера, защитено с най-строгия сертифициран печат Fresenius. Ето, аз ще ви покажа един от видовете. В случая ви показвам алоe вера гел за пиене с коприва, където в копривата се съдържа органичен силиций и подпомага омекотяването на кръвоносните съдове, т.е. кръвта да циркулира много по-лесно. Предназначено е за хора, които имат високо, ниско кръвно налягане или пък всякакви заболявания на сърдечно-съдовата система. Така че всеки един от вас, който желае, може да се свърже с мен налично, за да ви кажа как да се снабдите с алоe вера, така че да редуцирате нежелани здравословни проблеми. Всички наши бутилки, в случая ви показвам само една с коприва, в други видеа ще ви покажа и другите наши видове алоe вера, са с 90, около 90 и над 90% алоe вера гел за пиене в бутилката. Бутилката е от 1 литър и сега ще ви покажа печатите, които има самата бутилка и сертификатите, които виждате, засвидетелстват, че наистина тук има алоe вера и че наистина има качество. Това е Fresenius, най-строгия сертифициран печат в целия свят. Както казах, защитава само 30 продукти, от които ние имаме 3. Когато Fresenius защитава продукт от една гама. Тоест, от една гама алоe вера, една гама вода и така нататък. Може много компании в момента да произвеждат алоe вера, но в случая най-строгия сертифициран печат го има нашата компания. По този начин гарантираме високото качество на алоe вера гел за пиене. Следващия печат, който виждате тук, е Аяск. Това пък е печат, който засвидетелства наистина, че в продукта, в опаковката има алоe вера. Тъй като сега се спекулира много продукти се произвеждат, шампуани, сокове, дори матраци, възглавници, но ако няма този печат, който ви показах,
няма алоe вера. Така че, скъпи приятели, ако вие искате да подобрите здравето си, да третирате вече възникнали здравословни проблеми, или пък искате превантивно да поддържате здравето си така, че да не стигате до докторската врата, свържете се с мен налично. Ще ви покажа как да се снабдите с алоe вера гел за пиене. За сега ви желая, бъдете здрави и не забравяйте, че здравето изисква грижи. До нови срещи! Чао, чао!